С около 5 на 100 ще поскъпне таксата за битови отпадъци в половината на населени места на община Тунджа. Това съобщи на редовници седмичен брифинг кметът на общината Георги Георгиев. Там, където има завишение с брой съдове, в кратността на извозване, и това, разбира се, се отразява на размера на облога на такса битови отпадъци, а в 22 села практически се запазва същия. Общината е обявила обществена поръчка за сметосъбиране и сметоизвозване за 2023 година. Срок за представяне на оферите 28 ноември, отваряне 29 ноември. Предстои план сметката да бъде публикувана за едномесечно обществено обсъждане на сайта на администрацията, а размерът на таксата ще бъде гласуван на заседание на Общински съвет в последните работни дни на 2022 година.